това се. Ходи ми се на море. И на мен. Вълничката ли? Да, ма не го мога. Трябва да е от тук. Аз съм вълничка инвалид. Стига, че беше до Италия, ми сега не пак не мога. Еми, това е положението. Гледай сега, то е лесно. Ето, дигаш просто точки. Тука, после китка, после лакът, после раменце, друго раменце и така. Ако го направиш бързо, става. Буратино. Виж, има време, ще ви научи на тези работи, да, мили приятели. Ето сега цял уикенд ни се очертава, в който аз мога да ви уча на това как да правите вълнички, да станете по-приятни за зрителите, защото сега ще си поговорим с моят колега, приятел и много обичан от мен човек, Митко Николов, който сега ще представи един така малко по-провокативен филм. Ще си поговорим, станаха ли по-толерантни българските зрители. Митко Николов. Какво е посланието на филма Любен? Това е филм за взаимоотношението между двама души, които мисля, че еднаквия пол не ги прави по-различни от всякакви други възможни отношения между хората. Българите, дали станахме по-толерантни към тези хора или още ни е трудно да се разчупим? Поред мен не сме, без да искам да обидя никого. Аз нямам против хората, които имат по-патриархален начин на мислене или, да кажем, техните възприятия и ценностна система не се идентифицират с нещата, които се случват в днешно време, с начина, по който хората искат да се изразяват и да имат свободата за собствена идентификация и самоличност. Но смятам, че сме много далече от тази платформа. В чужбина филма беше прият по тотално различен начин, отколкото тук, и то предимно от хора, които не са го гледали още. По-скоро четяхме коментари за нещо, което те просто са чули, че е филм на такава тематика. Теб какво те провокира да участваш в този филм? Замисли ли се дали да вземеш тази роля? Не съм се замислил, защото за мен е провокация, но не провокация по някакъв ефтин и жълт начин, а някакъв нов вид преживяване лично за мен. Отделно темите, другите, които са засегнати във филма, за малцинствата, за това един човек, който се завръща към корените си, който е доста раздалечен от семейството си, няма добра комуникация. По някакъв начин съм се опитвал да изследвам всички възможни планове на персонажа ми и не мисля, че има някой, който особено много да надделява в цялостната история на филма. Къде е друга да играеш в момента? Останаха 2-3 представления в Народния театър, на които мога да ви поканя с голямо удоволствие. Хага и Елементарните частици по Мишел Уелбек, режисьор Крис Шарков, на камерна сцена. Къде се чувстваш по-добре, на театралната сцена или пред кинокамерата? И на двете, с огромна разлика между двете, точно защото и двете са страшно провокативни, но някакси едното е в дългосрочен план, говоря за театъра, и винаги е на момента, докато за киното имаш малко възможност да направиш нещо и то после остава документирано, т.е. трябва да дадеш най-доброто от себе си в този момент. При актьорите има ли го този етап? Ето, за сезона изиграх последното представление, затварям вратата и излизам в отпуска. Не знам при всички дали е така, при мен обаче със сигурност една седмица ми трябва до 10 дена, в които да се усети къде съм, просто защото този адреналин рязко спада. Ние сме много адреналинови хора. И малко ти трябва време да се освестиш и да си кажеш, абе, тук сега свършихме, сега един месец и половина ще почиваме. То не е точно почивка, защото аз поне съм човек, който винаги иска да има с какво да се занимава и не мога много-много да почивам. Не съм работохолик, но определено не обичам да бездействам. Винаги има един такъв етап и той е след всеки един по-дълъг, по-емоционален и по-сближаващ хората процес. А пък театър е точно такова изкуство и киното. В който като излезе премиерата, като знаеш, че след това вече няма да се занимаваш с този проект, има едно такова носталгично усещане и безтегловно пространство, в което попадаш, че не знае, еми сега какво ще правя. Ето точно това се случва, като свърши всеки един театрален сезон, хора. Казваме ви, ето сега спряхме представленията, окей, вече не играем. И сега аз какво ще правя? Месец и половина. Къде ще хода, на море ли да хода? И това продължава някъде около 3-4 дни, докато се освестиш и тръгнеш да поемаш някакви ангажименти. Така че, Мите, ще издържим още малко и ще си наместиме много хубаво почивните процеси вътре в главичката. Сега, провокативен филм. Много често ни се задава този въпрос на актьорите. Ти би ли приел да изиграеш роля на гей? Би ли приел да изиграеш роля, която е крайно провокативна? Замислил съм се,
Не знам, още не съм се сблъсквал с такова предизвикателство, но респект към Митко и към другите хора, които са замесени във филма. Защото за да провокираш по такъв начин, наистина се изисква доста сериозна смелост, но се иска и да притежаваш немалък арсенал от качества, за да можеш да провокираш качества. И смело, да. Ако защо... провокираш на всяка цена... Аз извинявай, Крис, искам да кажа нещо, защото аз също четох коментарите на този филм и на хората, които отдолу без да са го гледали, наистина написаха, стига сте развръщавали хората, без да знаят какъв е сюжета, камо ли да са го гледали. Дали когато е излязъл, примерно, момичето от Дания с Еди Редмен, този великолепен актьор, хората са реагирали в чужбината, там тези извратеняци на Запад, стига сте развръщавали хората. И на тези родители бих искал да им кажа, за да отидеш на този филм, все пак трябва да излезеш от къщи, да си купиш билет, да отидеш на кино, а децата ви през цялото време имат в ръцете си един телефон с TikTok, където се случват много-много по-ужасни неща и наскоро отново беше тествана толерантността на българин с новината за Ралф Шумахер. Може би видяхте, че братът на Михаел Шумахер, а пилотът бившият от Дърфозо 1, обяви, че е гей, качи си една снимка с мъж и отдолу коментарите бяха отвратителни хора. Аз, Жоре, противно на теб, не мисля, че в България сме чак толкова нетолерантни, както представиш. Защото в България бяха прожектирани и са показани всички тези филми, които показват отношения между хора от един пол, великолепни филми и на Педро Алмодовар и на кой ли не. Сега, тук е малко по-сложно, защото отгоре на всичко връзката е между ромско момче и между българче. И наистина, да. И наистина в Испания филма беше много добре посрещан ти. Мисля, че има хора, които все пак така, мисля, че е засегната темата, която ти коментираш с присъствието на телефона в ръцете ми в целия свят. Ще се видим понеделник, хора. Обичайте се и се пръскайте срещу комари. И гейте новините!